миналото на ранен сън часът е вече 8.15. 1 милион 957 хиляди лева ще бъдат изразходвани за ремонти на улици в 13 населени места в община Калунимово. Така до края на годината 80% от пътната мрежа в общината ще е изцяло обновена. Парите си от инвестиционната програма на правителството, каза кмета на Мигда Ахмедов. С него разговаря Миглена Стоянова. Господин Ахмедов, за какво ще бъдат използвани парите, определени за вашата община? Тези пари ще бъдат използвани за един проект, който е за ремонт на уличните настилки в община Калунимово. Около 24 отсечки от уличната мрежа на Калунимово. По всички населени места сме предвидили по една централна улица да асфалтираме и улица, която има наистина крещяща нужда от ремонт. Ремонт на уличната мрежа на Калунимово.